Сега ще видим джипките как минават това препятствие. Давай, давай, давай. Давай, давай, смело, то ще удари. Няма, задницата ще удари, ще мине. Давай. Тя гумата е във въздуха дясната. Не върти толкова волана, защото се изправяш. Дай леко натам. Слез. Обърни волана натам зави. Стоп, стоп, стоп. Леко пусни надолу и с засилка. Това е. Засилва. Браво! Дай нагоре, дай нагоре.